Sláva do Boha nevětutý, všemohoucí Bože, poklon nad svátku tvými. Molíme tě, dadi milostech, kam nás grešníte, podle nyní předkrtanejtosti pomilovejni. Amin. Já jsme se vráli ve svoje týme Gospodí Jisuse Kriste i garvame na tvoje tě dumi, že ty jsi tu kmeždo nás a svoje duch. Защото се казва, че където и да е по лицето на земята, където двама и трима са събрани в Твоето име и Ти там ще бъдеш. И ние вярваме, че и Ти си посред нас сега, тук на това място, за да чуеш нашите благодарения, нашите молитви, нашите просби. Ние Те молиме да бъдеш милостив към нас, да ни помилваш. Молиме Те да изпратиш Святия Дух върху това събрание и Те молим, Души Святи, Ти си наречен Утешителя, много от нас имат нужда от утешение, други имат от защита, от атаките на лукавия. Ще бъдат принесени молитви за роднини, близки, за деца, за внуци, за мъже, за жени. Молим Те, Отче Святи, да бъдат приети като писмени молби пред Твоя небесен престол, и да излезне заповед от небето за разрешаване проблемите на нашите брати и сестри. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи, за тези хора, за които научаваме, че Ти ги изцеляваш от тежки заболявания. И Те молим за пълно изцеление на тези наши сестри и братя. За пълно очистване и мъдро да им дадеш, Господи, да очистят домовете си, защото виждаме, че са немърливи, че като че ли не вярват в това, което им говориме, и съсипват благословенията, които Ти даваш на техните семейства заради една книга, заради един диск, заради един буклук. Моля Те, Господи, да събудиш тия наши брати и сестри, а и всички нас, да очистим домовете си от всичко това, което Те оскърбява и Те наранява. Благослови домовете ни, благослови роднините ни, благослови приятелите ни, благослови и нашите врагове, които ни мразят, които говорят лъжи, клевети против нас. Също ги помилвай да се свестят, да се опомнат, за да намерят истината и да бъдат спасени душите им, понеже знаем, че Ти не искаш смъртта на грешника, но всички да се покаяме и да живееме един живот, който на Тебе е угоден. Молиме Ти, дай ни сили всеки един от нас и нашите родини, и нашите приятели да се противим на греха. Господи, виждаме, че започва нова вълна от коронавирус. В Испания 14 000 за един ден, в Франция 13 000 за един ден, в Израел също и на други места. Молим Те, опази България и вразуми нашите сънародници. 40% от българите не вярват, че има такова заболяване, но когато техните роднини закъсат или си отидат от този свят, както този спортист, баща му разбира, че това не е играчка, и затова Те молиме, пази ни ние да не станеме проводници на този вирус, да не би от нас да се заразят други човеци и да станеме убийци по този начин. Помогни ни да пазим хигиената, която ни е наредена от Министерство на здравеопазването, да внимаваме в отношенията си и да се молиме да бъде опазен народа ни. Господи, благослови също така. Страната ни опази България от катастрофално земетресение. Днеска или вчера и в Гърция и в Турция има земетресение около 5-та степен. Благодарим, че няма жертви. За сега казват, че няма. И ние Те молим и опази България от подобни катастрофални земетресения. Знаеме, Господи, че сме заслужили наказанията, защото сме народ, който роптае, който негодува, имаме национални грехове, не се каеме за тях, перчиме се,
Ние те молиме за малките, за тия дечицата, които не познават левицата, десницата, за учениците, да ги благословиш и заради тех да опазиш този град и страната ни от такива катастрофални земетресения, наводнения, бури, урагани. Благослови това място, освети това място, благослови тия, които прекрачват вратата на този молитвен дом. Нито един от тия, които прекрачат прага, да не си отидат такива, каквито са влезнали, но да си отидат, които имат нужда от утешение, утешени, които имат нужда от изцерени, изцерени, и които имат нужда от спасение на безсмъртните им души, да получат спасение на душите си. Помилвани, благословени и подарени Твоята благодат, поклон на Святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Много се скърбите на праведника, но той ще види падането на нечестивите, които го преследват. Той ще види падането на нечестивите, които го преследват. И аз съм ги видял. Не един път, два, три, четири, пет пъти, които вика, ето сега, унищожихме го, смръзахме го. Минат две-три години, те ги няма. Този пророк, за когато ми говорите от Ботевград, да, дойде в църквата, там има една църква, ходи няколко пъти и взема брат от църквата, който ще да ми помогне за тавана, където се закрия, и го обърна срещу мене. Говори, абе, какъв пророк е това, бе? Абе, не го знам какъв е, обаче върти всички на пръста си. Страшна работа. Юлиан ли е това, от Плевен? Не му знам името как е. Крие се, значи живее в долината така на под мене отдолу, аз съм горе в високо долу. Всичките ги върти. И в дома да идва, и полицията, ходих в полицията, казват, няма нищо полицаите. Ако гледам, той като ходи и се връща от полицията. Ще се молим за тебе и ще видиш резултат. Амин. Благодаря ти. Добре, нямаме песнарки, нищо. Не мога ги имаме. Коя песен предлагам? От който са? От тя песен? Един пар, хапки. Хапки, да, хапки. Пише християнски песни. Не в красиви речи и молби. Не в красиви речи и молби. Yeah.
veliki Bože, gledam svetove te, srdade ni tvoja taraka, ugasi mi, dojite pore, uspajte se, upravljavaš svakoga, toga svastor izvikva može moj, velik si ti, velik si ti, toga svastor izvikva može moj, velik si ti. Ide ne bih, oče počnu pjesen, razdivaš vredom čudna svetlina, toga svastoš i zviva Bože moj, velik si si. Как народ свой си руководил, наказал и любил всякого, тога с восторги звика Боже мой, велик си ти. Христос в славата си дойде, за да ме вземе с Него от дома. Смирено там ще падна на колене пред святото лице на Господа. Pastor, izvikva Bože moj, velik si ti, velik si ti. Toga pastor, izvikva Bože moj, velik si ti, слушвайте се едни други. Не дейте да се показвате, че вие
treba da se čuje moja i tvoja glas. Štom razbereće tvoj glas, brka na drugite, mlakvaj i se slušaj. Zato nije stojime pred Boga, ne moja da se nalagame se ja na drugite, eto, aš tako znam, защото сме научени от различни църкви, ние пеем една така, друга така. Слушвайте си тихичко. Продължаваме да разглеждаме 12-та глава, ще разгледаме втората дарба. Казах ви, че ще разгледаме всички дарби, малко ще се спрем на 12-та глава. А за духовните дарби не искам, братя, да не знаете, защото знаете, че когато бяхте езичници, вие се влачехте при немите идоли, като да ви водеха. Затова ви обаждам, че никой, който говори чрез Дух Божий, не казва анатема на Исуса и никой не може да нарече Исус Господ, освен чрез Духа Святаго. Има различни дарби, ала Духът е един и същ. Има различни служби, ала Духът е един и същ. Има и различни действия, ала Бог е един и същ, който върши всичко у всички. Но всеки му се дава да се прояви у него Духът за обща полза. Защото едному се дава Дух чрез Духа Слово на мъдрост, другиму Слово на знание чрез същия Дух. Така ще поговорим за Словото на знанието Божията седмица. Четех една, не си спомням дали беше в трета възраст, тя сестра ми дава това трета възраст, има там много и статии за вярата, за историята на църквата в България и така нататък. Но има и фалшиви проповедници и писатели и те казват, че Библията пишело, че трябва да вярваш, няма нужда да знаеш. Такова нещо Библията няма. Това е гнусна лъжа срещу Библията. Библията казвала, трябва да вярваш, няма нужда да знаеш. Но аз го питам, той професор, може ли да знаеш нещо без да го вярваш? Може ли да знаеме нещо? Може ли да знаеме, че 2 плюс 2 е 4, ако не го вярваме? А мислиме, че е 5. Не може без вяра. Не може. И защо са наречени срещу тази вяра? Защото, знаете защо, нали? Бог още от времето на Адам и Ева иска да говори с хората. Иска директно да разговаря с хората. И той така направи. Но, кога се прекъсна директния разговор с Бога и човек. Адаме, де си? Тука съм, но ме е страх. Защо те е страх? Ами, та не би да си ял от дървото, което забраних там от плода да не... Еми, тя жената, дето ми я даде, тя ме научи. И когато човека сгреши, прекъсва се връзката между Бога и човека. И тая връзка Бог винаги искал да се възстанови. Той говореше на светите пророци, говореше на родителите на Самсон, говореше на Мойсей директно, на сестра му, на брат му. И те сгрешиха, като казаха, само на Мойсей ли говори Господ, а на нас не ни говори. И тогава Господ ги наказа, да трябваше Мойсей да се моли за тях. Господ директно говореше и чрез Божия Син. Няма данни Исус Христос да е написал едно изречение. Няма. Той само е говорил. Святия Дух говореше на апостолите, директно. Но, казва свети Иоанн Златоуст, когато човеците се грешиха и отстъпиха, тогава се наложи да им се даде писание. И затова ние ще го прочетеме тук. Малко нещо той е записал в неговата книга «Тълкуване на Евангелието от Матея». И той пише следното. Собствено, ние не би трябвало да имаме нужда от помощта на Светите Писания, а по-скоро да водим такъв чест живот, че благодата на Светия Дух да заема в нашите души мястото на Светите книги.
И както те са написани с мастило, така и нашите сърца да бъдат изписани със Светия Дух. Но тъй като ние сме отхвърлили тая благодат, да се възползваме от втория път, че първи път би бил, разбира се, по-добър, това Бог е показал и с думи, и с дела. Така с Ноя, Авраама и неговите потомци, както и с Йоба и Моисея, Бог беседвал не чрез писанията, а лично, защото намирал чисти техните сърца. Когато пък целият си еврейски народ паднал от най-дълбоката пропаст на греха, тогава той им дал писание, скрижали и наставления чрез тях. Това станало не само с светиите във Ветхия завет, но както известно и с тези на новия. Така Бог не дал на апостолите нищо написано, а обещал да им изпрати вместо писание благодата на Светия Дух. Той казал им: Бог ще ви напомни всичко. Йоанна 14:26. За да разбереш, че този път непосредствено общуване на Бога със светиите е действително много по-добър, чуй какво Бог казва чрез пророка. Ще сключа с вас нов завет, ще ви дам закони, наставления, ще ги напиша във вашите сърца и вие всички ще станете ученици на Бога. Ермия 31:31-33. И апостол Павел посочвал на това предимство, когато казвал, че бил получил закон, написан не върху камени скрижали, а върху плетените скрижали на сърцето. 2 Коринтяните 3:3. Но след като с течение на времето едни от християните са отклонили от истината на вярата, други от добродетелния живот, отново се появила нужда от наставление чрез писанията. Свети Иван Златоуст, тълкуване на Евангелието от Матея, страница 14. И така и днес Бог иска да общува с хората чрез дарба мъдрост, чрез дарба знание. И така отговарям на този професор, който говори, че учениците не има нужда да учат вероучение, че църквата искала вероучение, нали, искала вяра, а не знание. Ето тук ние четеме, че ония, които вярват в Бога, са наречени ученици. Първите християни, преди да станат християни и да бъдат наречени в Антиохия християни, те се наричаха ученици на Господ Исус Христос. Така че учениците имат нужда от учение, да знаят Божията воля. И така ние стигаме до дарбата мъдрост. Тази дарба се дава директно от Бога, т.е. ние говорихме дарбата мъдрост и сега минаваме към дарбата знание, която също се дава директно от Бога. Тя е свързана и с, пак казвам, с другите дарби, и с дарба вяра, и с дарба любов към Бога, защото ако ние не обичаме Бога, няма да получим такава дарба. Ако ние не вярваме на Бога, Той няма да ни говори. Няма да ни говори. И затова Той говори на ония, които го обичат, на ония, които му вярват. И така ние четеме вече в писанието, че пише: знанието от Бога прави простите човеци и мъдри. Мъдростта става чрез знанието и така тя е свързана, знанието е свързано и с мъдростта. Той идва директно от Святия Дух и не може да се научи или да се купи. Разбира се, има институти, академии, Кембридж, не знам кои други велики, но знанието от Бога и мъдростта от Бога не идват от там. Може да научите Библията на Исус. Има един такъв случай в Украина, ако не се лъжа, един човек е научил Библията на Исус. И така, когато казват това в църквата, той цитира цели глави от Библията. Тогава християните се събират, молят се за този човек
и той спира да цитира какъвто и да е. И се оказва, че този човек е бил обладан от дух, лукав дух, който знае Библията. И затова ние трябва да знаем, че дявола знае абсолютно цялата Библия и всички книги. Той също е имитатор на всички дарби. И трябва да помним, че той е имитатор на Божията мъдрост, на Божията. Той е имитатор на знанието. И трябва да знаем и да бъдем будни, че докато Святия Дух дава чрез дарбата мъдрост и дарбата знание, ни дава точна информация. Дявола също може да ни дава чрез неговата сатанинска мъдрост, но той ни дава дезинформация. Той ни дава лъжлива информация. И затова много трябва да внимаваме и да не се лъжеме на всеко откровение. На всеки глас, защото има много гласове. А да внимаваме това, което получаваме директно от Бога, като знание, като информация, да се потвърждава и втори път, и да се потвърждава от писанията. Когато праведният Симеон държеше в ръцете си младенеца Исуса, той знаеше кого държи. Той имаше знание предварително, че ще дойде, че той ще види онова дете, което ще бъде родено от девица. Овчарите и мъдреците, когато отидаха да се поклонят на Исус, имаха знание и знаеха на кого се кланят. Те знаеха на кого се кланят. Нали знаеха? Откъде знаеха? Ами ангел им каза. Получиха знание от Бога, че се е родил спасител на човечите. Тогава имаше в Йерусалим един човек на име Симеон и този човек беше праведник и благоговеен. Такива ли сме ние? Благоговеени пред Бога. Ели лумбуркаме, тупаме с барабаните, Господи, виж ни колко сме велики. Или крещиме и викаме. Благоговеен. И чакаше утехата Израилеве. И Дух Святи беше върху него. Не му бе предсказано от Духа Святаго, че няма да види смърт, докато не види Христа Исуса. Преданието разказва, че той е един от 70-те преводачи на Библията и когато са превеждали Библията и той е преписал, е стигнал до Исаия, където пише, ето девица ще израсне и ще роди син и той казал, а, как девица ще израсне? И написал, ето жена ще зачне и ще роди син. И тогава му се явява ангел Господен и му каза, ти ще видиш този, който е роден от девицата. Ти ще видиш и ще доживееш до дълбока старост, за да го видиш. И той го вижда и казва, ето, сега отпускаш раба си с миром. Той имаше и друго знание, което го отправи към израелтаните, то се отнася и за нас, които вярваме Спасителя. Той имаше знание за праведния Йосиф и особено за Исус Христовата майка. Той, Симеон, го прегърна, благослови Бога и рече, сега отпускаш твой раб, владико, според думата си с миром, защото очите ми видяха твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на твоя народ Израил. А Йосиф и майка му се чудеха на казаното за него и благослови ги Симеон и рече на Мария, майка му. Ето, той лежи за падане и ставане на мнозина в Израиля и за предмет на противоречие, а на сама тебе меч ще прониже душата, за да се открият мислите на много сърца. И сега се откриват мислите на много сърца. Мислите на ония, които казват, че Йосиф, мой баща, а тук казва на Йосиф и майка му. Ако Йосиф беше баща, ще запише на баща му Йосиф и майка. И сега се откриват по целия свят мислите на ония нечестиви,
фалшиви християни, които твърдят, че Йосиф го е баща. И така, Господ е източник на всяко знание. Господ дава мъдрост, от устата му иде знание и разум. Ето аз определих по име Веселиила, син на Урия, Оров син, от юдоното коляно и го изпълних с Дух Божий, с мъдрост и разум, с знание и всяко изкуство. Господ дава знание на всеки човек, на всяка работа. Той дава знание на зидара, той дава знание на архитекта, дава знание как да се направи сградата, как да се поставят основите, как да се направи една машина. Но не искам да ви разсмивам и да не се обидите сестрите, но има една приказка, в която се казва, че Господ слезнал на земята и видял, че Адам се мъчи и оре с едно рало, прегнал там две крави и стигне до края на нивата, после се върне обратно, пусне ралото, отиде от началото на нивата, направи още една бразда и Господ застанал пред него и му казал: защо се мъчиш? Е така направи това рало да се обръща, като идеш на другия край, нали, обърни ралото на другата страна и пак ори, и то ще оре пак на тая страна. Пак на тая страна. И той го направил. Минал при Ева тя тачела и бутне совалката, скъса нишката, върже я пак, пак я бутне и той и казва: защо се мъчиш? Направи си е така, като мине на там, нали, совалката, натисни тук да излезне от другата страна, отгоре, нали, тия конците и мини от тук. И си отишъл и тя казала: мерси, благодаря. След известно време Господ пак се знал, отишъл при Адам и го казал: а, много добре ореш сега, хубава нива си изорал. Кой те научи така да ореш? Минал тук един човек и ми каза: така направи бе, човече, не се мъчи бе. Бог да го благослови това, дето ми даде това къл да не се мъче. Отишъл при Ева и казал: кой те научи така? Е, как кой? Я сама. И приказката завършва. Казал на Адам: година, а ден да работиш, година да се храниш. А ти година да работиш и под мишка да го носиш. Нали? Това е приказка. Да не би ние като Ева да кажа: ние сами се научих. Ние сами. Дори нещо в главите ни да дойде, той го праща това как да го направиме. Много пъти Господ в елементарната ми работа там ме е учил, а аз искам да направя нещо, но ключа ми свърча, ръката ми се изплеска и аз спирам. И казвам: Господи, нещо не върват работа. Замислям се и виждам, че така както събирам тая машина, ще се наложи да я разглобявам, защото съм пропуснал нещо и казвам: благодаря ти, Господи. Слагам това, което съм пропуснал, продължавам да го правя и то върви и става. И така Господ помага на всеки човек, на земеделица, на архитекта, на строителя, на работника. Той ни учи и затова и Веселил го е научил как да направи скинията. Не е случайно това. Нали, да направи така и така, Бог му е дал знание. Но ние говорим тук за духовните дарби. Човек не се ражда пълен съзнание, той трябва да се учи. Но блажен е он е човек, чието учител е Бог, който е насадил ухото, нима не чуе, който е изтъкмил ухото, нима не види, он е който вразумява народите, който учи човека на знание, нима нема да изобличи. Господ знае човешките мисли, че те са суетни. Блажен е,
он е човек, когото вразумяваш ти, Господи, и получаваш на Твоя закон. Когато ни липса знание, когато ни липса памет, каквото и да е, молете се, казва апостол Яков, ако някому липса мъдрост, нека проси, но да не се съмнява и Бог ще му даде мъдрост. От историята, от биографията на свети Иоанн Кронштадтски си спомням, че той е бил едно много слабо момченце, когато отишъл да учи семинария и не е можел да помни. Много трудно. И тогава една нощ той е живял в общежитие, се е молил цяла нощ и е плакал: Господи, моля ти се, помогни ми да запаметявам това, което учителите говорят. Помогни ми, ми дай по-силна памет. И става така, че той завършва семинария с пълно отличие, следва духовна академия отново и завършва с пълно отличие. Така че ако вашите деца не върват в знанието им са бележките 3-3,5 или 2,5, кажете им да се молят за силна памет, за интерес към това, което учат, за да може да станат добри ученици и добри бъдещи инженери или каквито и да са там. Защото не може един човек, едва ме кретал в университета с тройки и с бакшиши, да завърши и да вземе диплома и после да прави някакъв мост или някаква нещо, сграда, откъде ще минават хората и моста, какво ще стане? Ще падне. Един ден работехме, бех командировка на циментовия завод във Враца и трябваше да се завари една тръба, какво беше отгоре таван на заварка, и дойдоха специалисти, паспорчици, опитаха да заварят, но не можаха да я заварят. И там имаше едно момче германец, който беше там представител на някаква фирма. Той се качи, взема електродите, айде, излея заварката отгоре. Буби, Боби се казваше. Буби, Буби, не Боби. Буби, ти електроженист ли си? Не. Аз съм инженер. Но в Германия инженерът трябва да може да заварва на оксиген, на електрожен, да работи на струк, на фреза. Това е инженер, а не само на теория инженер. При нас вика думата инженер, ако имаш титла инженер, Буби, еди кой си, не ти дават отговорна задача. Можеш да работиш като работник, но като проектант, като инженер не можеш. Трябва да получиш диплома, на която пише дипломиран инженер. Дипломиран инженер. Трябва да минеш през всичките тия неща и да можеш да го правиш, не само да го знаеш. И затова Бог ни дава знание, но и дава умение на това, което ние го знаем да го направим. И ние знаем и чуваме много брати и сестрика. Бог може. Бог може и добре, като Бог може, направи го. Е, да, ама аз не мога. Е, защо не можеш? Нали го знаеш? Нали знаеш как става? Защо не можеш? Е, тук преди 50 години решихме, може би и повече от 50, си събрахме и се молехме, събирахме се тук, точно в този салон, но вратата беше тук, а той целият салон, тая страна нямаше. Събрахме си и си казваме, абе, тук пише в Евангелието, а повярвалите от Марка, 16 глава, а повярвалите ще ги следват тия знамения. Те полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Еми да, пише го, така е. Е добре ли ние, що не полагаме ръце на болни, да се молим болните да станат здрави? Е как бе, ние не имаме право. Е кой дава правото?
И тогава им предложих да отидеме в един дом да се помолиме. И там дойдоха трима болни. Янко Вирчев, имаше язва. Една страл Монтан с жлъчна болна. Една сестра Минка, която 14 години не е спала, не е мигнала. Само че ние не знаехме. Тя каза, страдам от безсъни. Помолихме си за тех, положихме ръце, както пише тук в Евангелието, и те на другия ден беха здрави. И то работи. И започнахме тук да се събираме. Дойде Димитър Количев между нас, почнахме да се молиме и хората започнаха да оздравяват. И по евангелските църкви започнаха проповеди срещу нас. На вас никой не ви е дал право да полагате ръце за изцеление на болни. Вие нямате право. Извикаха ме в първо районно, майор Николов. Абе на тебе, на кой ти е дал право да миросваш? Ти да не си владика. Абе викам, не съм владика, ама Господ ми каза, помажи я, за да я изцеля. И аз се помазах. И тя оздравя, болна от рак. Цветанка Харизанова, която умираше и лекарите бяха казали на мъжа, остава 2-3 дни живот. Тя не можеше да стане от леглото. И когато я помазах, тя стана от леглото, отиде до туалетната и оживя и отиде и на църква. Немаш право да изцеляваш болни. Нямаш право. Тогава аз посещавах църквата Бачо Киров. Нали, тук само събота се събирахме. И майор Николов каза, дори да си завършил висше медицинско образование, ако не си назначен от Министерство на здравеопазването, нямаш право да изцеляваш болни. Ма аз не ги изцелявам, бе, другарю майор. Аз не ги изцелявам. Кой ги изцелява? Бог. Бог ги изцелява. Отивам на Бачо Киров и там пастира казва, никой не има право да полага ръце за изцеление на болни, ако не е ръкоположен от църквата. Никой не има право. И как никой бе? Тук пише по верованието. Трябва духовния съвет да се събере в 50-та на църква, да се избере подходящ човек и духовния съвет да положи ръце върху него и той да почне да се моли за изцеление на болни. 50 години са минали от тогава. Още не са ръкоположили такъв човек в 50-ната църква на Бачо Киров. Но идва Илия Миланов, брат Илия, и се моли за изцеление на болни. Ама те не са го ръкоположили. А кой го ръкоположи? И Господ му каза, полагай ръце за изцеление на болни. Полагай ръце за изцеление на болни. Откъде имаме това знание? Директно отгоре, сънувах сън, иди помажи Цветанка Харизанова, за да я цари, умира от рак. Помазах и тя оздраве. И след това ми казва, полагай ръце за изцеление на болни. Не мога, нямам право, Господи, има, трябва специален човек да полага ръце. Полагай ръце за изцеление на болни. Не мога, има си пастири, има свещеници, помириши се ръцете. И аз си помирисах ръцете. Миришът на някакъв аромат. Кой ми помаза ръцете? Казах ти да полагаш ръце за изцеление на болни. И аз не полагам, защото чух, нямате право. Обаче си отидах на село, леля ми имаше кокошка с малки пилета и казва, цялото село има чума по кокошките. Масово на хората кокошките умират. И аз вземах едно пиленце, помолих се за него и го сложих в там хамбара и казах, това пиле, нема да го пускаш пред другите, защото съм молил за него. И като отида втори път след една седмица или един месец, тя ми каза, всички кошки пилци измреха, това пиле, дето го сложи в хамбара, е живо. Еми, викам, аз се помолих за него и Господ го изцели. И що не се помоли за всичките? Еми, викам да се помоля, ама къде ми беше вярно? И разбрах, че Бог ги изцелява. И от тогава съм имал много проблеми с това. Ти, който ти даде право да
се молите и церелима. Бог ми даде право. Бог ми е дал на вас да се молите. Жена ти е болна, не чакай. Детето ти е болно, положи ръце върху него. Мъжете сте свещеници в домовете си. Вие сте свещеници. Мъжът е свещеник. Вземи малко масло, помажи това детенце, дето е болно. Аз съм слушал свидетелства на православни християнки, когато внучето й се разболее, тя взима една свещбърка там в кандилото масло, помазва го и то оздравява. И свещеници са казвали, аз не вярвах, че детето ще оздравява, а ето баба му вярваше и то оздравява. И така че тия неща, които ги чуваме и знаеме, трябва да ги изпълняваме, да ги прилагаме на практика. Не само да говориме, да приказваме, така пише, иначе пише, ама практикуваме ли го? И така всички ние, християните, сме ученици на Господ Иисус Христос. И трябва да се учиме от Него, от Неговото Слово, но Той иска да ни учи директно. Но също трябва да внимаваме и да знаеме, защото земното знание, ако се предаде в ръцете на зли човеци, то може да бъде употребено за зло. Самолета може да бъде употребен да превозва хората над океана, но може и да носи бомби, да пуска бомби и да избива хора. На една нощ, за една нощ в Дрезден, от бомбардировките са загинали 100 000 души. И когато след това питаха летците, които са пускали бомбите, не ли беше жал за тия деца и старци и жени, които вие ги избихте в Дрезден? Нали, гледате отгоре и пускате, и избивате хората. А, ние вика, натискаме там бутона, бомбите падат и ние вече не сме там. Ние сме отлетели по-надалече. Ние сме по-надалече. Там избивате деца и старци. Еми, какво да правим? Изпълняваме си задължението. Изпълняваме си задължението. Не е само с тях. Дали, питаха ги тия летците от англичаните, които са избили тия деца. Ако вземете катехизица на православната църква, на руската православна църква, в нея ще намерите едно място, където пише, че убийството по време на война е висока добродетел. Вие вярвате ли? Сам го пише в... Автора е Глухов, ако не се лъжа. Убийство по време на война е висока добродетел. И обяснява. Осъдение на убият, на смърт. Он, който го убие, също върши добродетел. Убиеца, палача, бил добродетел. Защо? Ами защото той е осъден на смърт, той е като туморно образование в социалистическото общество. И той трябва да умре, да бъде изрезан като тумор. И затова благодаря на брат Патрико, че ми подари тая книга на Руската православна църква, но не съм съгласен. Не съм съгласен, че убийството е добродетел. Защо? Защото писанието казва за убийца на Абел, който посегне на Каин, седемкратно ще му се отмъсти. Който посегне на убийца, нямаме право да убива. И затова сега знаете, че в Европа нема и България нема смъртни наказания. Но те по друг начин си вършат тая работа, както и срещу мен са ги правили тия номера, нали, по друг начин. И така знанието, което хората получават в университетите, в институтите, може да бъде употребено за благословение. Кога? Когато тези хора, които са го получили, са нравствено чисти и святи хора. Те ще го употребят за благословение. Но ако са нечестивци, може да го употребят за зло. Един български писател казва, един велик химик, ако той е благочестив, може да произведе лекарства или неща, които са полезни за хората, но ако е нечестив,
той може да стане голям отровител на народа. Отровител! Горко обаче на ония човеци, които се ползват от знанието, което получават от Сатана и от дявола. Такива послушни негови ученици за всички сатанисти, окултисти, екстрасенси, контактьори, медиуми, астролози, гадатели, врачки, магьосници, баячки, запитвачи на мъртви, на зли духове и на извънземни. Ева получи знание от дявола. Наистина ли Бог каза да не ядете от това дърво? Ами той каза, че ако ядем ще умреме. А няма да умрете. Напротив, ако ядете от това дърво, вие ще получите знание и ще можете да разпознавате добро и зло. Не се притеснявайте. И ще станете какво? Богове. И Ева реши да стане богиня. Реши да стане богиня, отиде яде от плода, па реши и да направи и Адам Бог, да му даде и на него и той да яде. И той яде и какво стана? И вкараха цялото човечество, вкараха смъртта на цялото човечество, затова е толкова страшно хората да се интересуват от знанието на Сатана, от знанието на антихристите, от знанието на сатанистите, защото може да си навлечат проклятие на себе си, на домовете си. Една сестра Десислава се обажда от Червен бряг, молете се за мене, ще се молим и за нея. Нейната майка е магьосница. И целият и дом, и целият и род са атакувани от тия дух. А тя продължава да ходи по гробищата, казва, взима такива земя от пресни гробове, фърля по хората, като мисли по този начин, дяволите от тях ще ги прати на уния хора. Няма да стане, защото Библията казва и затова вие не се плащате от такива магиосни. На празни клетви Бог няма да изпълни. Но кога ще се изпълни клетвата на магиосници? На мене ми е открито и аз ви го казвам. Когато една жена извърши прелюбодейство с семеен мъж, и неговата жена отиде при магьосника и той направи магия върху тази жена, магията ще я хвана. Защото Господ се е отстранил от нея и не я пази. Тогава ще я хване магията. И затова е казал, не прелюбодействайте, не крадете, не блудствайте, особено с семейни. Предупреждавам ви, че Господ е много разгневен на ония, които оскверняват семейните брачни легла. Оскверняват и затова ще изтреби земята. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Извратено и нечестиво. Но дава шанс на блудници, на прелюбодейци, на убийци, на всички да сключат мирен договор с Небесното царство. И ние сме свидетели. Щом некои се съгласи и сключи мирен договор с Небесното царство, молиме се за него и той оздравява от рак. Оздравява от рак. И сега ние знаеме, за една сестра се обажда по телефона, че е добре, рак на панкераса, с разсейки на черния дроб, на лимфите, сега е добре, направихме молитва по телефона. А вие знаете, че някои хора си отидаха, защото лекарите казват, този рак не се лекува. Не е верно. Няма такъв рак, дето Господ да не го лекува. Няма. Нито на лимфите, нито на черния дроб, нито на панкреаса, няма такъв рак, който Господ да не го лекува. Господ лекува всички болести. Имаме още една сестра, която е с рак на панкреаса. Тя също каза, че е по-добре. И ние се надяваме, че скоро тя иска да дойде тук между нас да свидетелства, но ви предупреждавам, ония, които сме се молили за изцеление от рак, отидете ли на химиотерапия, ще ви унищожат. Ще ви унищожат чрез химиотерапия. Откажете се от химиотерапия. Когато Господ ви е изцерил, когато почнете да ядете
Хората, които са болни от панкреас, не могат да ядат, защото храната не се е смила. И те стават кожи и кости. Но почнете ли да ядете, знайте, че Господ вече ви е изцелил. И уповавайте на Бога. Знанието е по-ценно от среброто и златото, защото може да опази притежателя му от всяко зло. Приемете учението ми, а не сребро. По-добре знание, нежели отбор злато. Когато мъдрост слезе в сърцата ти и знанието бъде приятно на душата ти, тогава разсъдливостта ще те брани, разумът ще те варди. Разумът ще те варди. Моя живот има няколко случаи, когато съм бил директно предупреден от Бога и благодарение на тия директни предупреждения аз съм жив. На 15 май 1984 година, като излизах от входа на жилището на блока, от дясната страна чух ясен мъжки глас. Колата, която стои на средата на улицата, чака теб, за да те убие. Внимавай. И аз вървя по улицата. И щом стъпих на улицата на преката и тръгнах към тая улица, тя леко се подигна и полетя срещу мен. Тя е била на скорост, той само е поснал амбряжа и натиснал гъста. И лети срещу мен. Но аз знаех, че тя идва срещу мен. И като наближи на 2-3 метра, скочих надясно и тя почва по край мен. Ако Господ не беше ми дал това знание, сега да ме няма. Сега да ме няма. Трябва да се говорят истините. Съжалявам, пастир Михайлов е покойник, но той заедно с сестра Виктория ми се обадиха да отида в Люлин да се молим и за една жена, която има рак на млечните жлези на гърдите. Но когато се качих в автобуса, Святия Дух ми каза, след на следващата спирка се върни. В Люлин капали. Слезнах и се върнах. Чакали ме до 9 часа вечерта. И вечерта манимата болна станала от леглото, сварила кафе и напоила с кафето сестра Виктория. Когато тя беше химичка по професия, когато пинала от кафето, усетила миризмата на солна киселина, тая солна киселина минала по хранопровода. Какво направихте? Изтичала мнимата бола и сипала киселината в туалетната. Сестра Виктория бяга в Пирогов, правят и промивка, оттам я пращат в Петроградска. И викат синай, майка ти е много зле, иска да се самоубива, ела тук и той отива там, те го вкарват в една стая. Блъскат го и го връзват и сутринта му казват, майка ти се самоуби. Извеждат го вънка пред болницата и той вижда една жена, хвърлена от етажите горе, но забелязва, че това не е майка му. Убийците са сбъркали. Сбъркали са етажа и от другия етаж се хвърли на същото место, където тя е лежала до прозорите. Историята стана вече голямо разправи, те му казват, иди уреди погребението, ние ще я побереме тук. И това е действителен случай. И тоя пастир взима брат Димитър Куличев и сестра си, и може би някой помнат, ние се събирахме понеделник в моя дом, дойде на вратата и каза, аз теб ще ти взема апартамента, защото си ми нарекал лъже пастир. Аз греших, защото им казах, елате с мене в спалнята. Трябваше пред народа да го попитам. И му казвам, внимавай, сега ще ти задам един въпрос. Внимавай да не излъжеш, защото Бог на никого няма да позволи да свърже името на Бога с лъжа. Ще ти задам един въпрос. Ти
служители си на Държавна сигурност. Еми те, аз понеже исках да стана много пастир, ме оплетоха. Е, като те оплетаха, защо искаш да ми вземеш апартамент? Може ли да ми напиши, вика, една бележка, че ти немаш нищо против мене? Викам, аз нямам нищо против тебе. Ама какво направихте с Стара Виктория? Къде е Стара Виктория? Напиши си, викам, една бележка, аз ще я подпиша. И той написа, Петър Велев нема нищо против пастир Тимотей Михайлов. И аз му разписах. И сега някой ме, защо си му разписал? Ама аз не искам той да загине. Аз не искам той да отиде в ада. Ама искам да се покаят такива хора. Ако Господ не беше ми казал слез от рейса, какво щеше да стане с мене? И щех да изпия солната кисела. Дава ли знания Господ? 69-та година бе командирован в Сантьяго, Чили. Един мотокар беше направил някаква авария, която се случва сигурно на 100 000 мотокара, един може да се случи. Оронила се короната на и пиньона на диференциала, уния, които разбират от автомобили, знаят какво представлява короната и какво представлява пиньона. Те пиньона, те са уронили зъбите, не мога да ги направя да ги залепа. И затова аз пращам един телекс до сервиза на Балканкар да ми изпратят еди какви си номера там, за еди какъв си мотокар и чакам, за да ги оправя. Но те не пристигат. Командировката ми свършва и аз трябва да се прибера. Но търговския представител така от той ремонт зависи да сключим голяма сделка. Трябва да останеш тук и да оправиш машината. Викам, не мога да я оправя без резервни части. Отиваме при посланника. Аз ще ти плащам 10 дни, но това са негови дни. Но знам колко сме зли, завистливи българите. Като се върнеш, ще те питат защо си си удължил командировката. И можеш да имаш много проблеми. Ти реши дали да останеш 10 дена, аз ти плащам тук на сметка на посолство. И аз казах, утре ще ви дам отговор. Вечерта се молих и сънувам сън. На небето виждам две корони. Две корони. Златни корони. И чувам глас. Веднага се върни в България. Отивам, казвам на посланник, връщам се. Утре вие пътувате. Ама чакай, може днеска, изчакай, може ще отложим и до утре. И като пътувахме за гарата, минахме през пощата, да видя дали е дошла. Пратката не е дошла и аз се прибрах. А истината е такава, аз съм го казвал, че пътувах със самолет на Air France, който пътуваше през 10 дни. Париж, Сантьяго. След 10 дни отново Париж, Сантьяго. Сантьяго, Париж, обратно. И след 10 дни официално медиите съобщиха. Самолетът на Air France, след като тръгва от Сантьяго, минава през Каракас, излита от Каракас и жителите на Каракас, Каракас е един град, който е така наклон, е заселен и се вижда от високо там целия океан. Самолетът тръгва от Каракас и пада в океана, всички пътници и екипажа са загинали. Паднали на 60 метра дълбочина, това го имаше и в интернет, ако се позаинтересувате, мисля, че го пише. Ако не бех послушал, какво щеше да стане? Еми, нема да ми име тук, рибите да са ми изяли. Затова, ако Святия Дух ви говори, не пипай, не отивай, заминавай,
бъдете послушни. Ама той можеш, Бог вика, можеш и заради тебе вика да опази и самолета. Нема да го опази. Ако той ти е казал, не се качвай, нема да го опази. Ако ти каже, качи се, тогава ще го опази. Когато пътувах за Лион, се молихме в църквата и една сестра и каза, ау, виждам една катастрофа, брат Петре, не пътувай за Лион. Но аз се молих, нали, молих се и казвам, Господи, да тръгвам ли за Лион? Тръгвай, тръгвай. И като пътувах от Прага за Лион, няма, аз изпуснах самолета, те са го направили самолета за 5 минути и веднага отиваш на другия самолет, аз докато намерих къде е за той, заминал. И те ми казаха, не се притеснавай, ще те закараме до Париж, от Париж идеш и вземеш друг самолет до Лион. Добре. И качвам се аз на самолета, той беше пак френски, сядам и гледам над крилото, една светлина свети. Като блесне и Господ ми каза, ангела е с теб, нема да стане като това. А тая жена, тая сестра, дето гърмеше в църква, ау, катастрофа! Как видя тая катастрофа? Дали наистина Господ ти е дал или тя си го е измислил? Затова, какво ви казвам? Директно. Святия Дух директно да ви. Ние ще се съобразяваме с тия откровения на другите хора, но казва апостол Павел, когато някой говори и пророкува и има откровения и другите, какво да правят? Разсъждавайте и не всичко приемайте. Не всичко приемайте. Брат Христо имал откровения да приемем и тия печки там. Не ни трябват тия печки. Печките са дадени за оня салон, не са дадени на Петър Велев. И ако там трябват печки, хората да ги употребяват. Освен такъв е правилника, че ние тия печки, ако искаме да си ги вземем, трябва да им платим цената плюс една трета от печките. Такъв е правилник в църквите. Ако вие сте дали някакъв предмет в църквата, искате да си го вземете, трябва да си го платите и една трета отгоре да дадете. А това е направено в църквите, за да не се взима това, което се подарява. Подариш ли нещо на църква, не го пипай, не си го иски обратно. Ако го искаш, плати му цената, плати му цената и една трета отгоре. И ние не можем да се забъркваме с такива материални неща. И така ние продължаваме съзнанието, което идва директно отгоре. Имам и други случаи в моя живот, когато директно Господ ми е говорил, нали, за някои хора, за някои откровения, които мога да ви ги разкажа, но вече съм ги разказвал и много ще се забавим. Знанието, дадено от Бога, става по-силно от огромна армия. Сирийският цар тръгнал на война против израелтяните и поставил засада. Ту-тук, ту-там. Но засадата му била разкривана от израелския цар. Тогава сирийският цар се разгневил на слугите си и попитал, кой от сирийците ме предава на израелския цар. Един от слугите му казал, никой, господарю мой царю, а пророк Елисей, който е в Израел, обажда на израелския цар, и уния думи, дори уния думи, които ти говориш в спалната си. Сирийският цар заповядал да обсадят град Дотаим, в който живеел пророк Елисей, за да го пленят. На сутринта слугата на Божия човек излязал и видял, че градът им е обсаден с войска, коне и колесници, и оплашен казал на пророка, уби, господарю, какво да правим? Пророк Елисей имал знание за Бога и затова спокойно му отговорил, не бой се, защото ония, които са с нас, са повече от ония, които са с тях. Той се помолил на Бога да отвори очите на слугата, за да види. И Господ отворил очите на слугата и той видял, че цялата плена била пълна с коне и огнени колесници около Елисей. Бог поразил сирийските войници с слепота и пророкът ги завел в Самария, при израелския цар.
Елисей се помолил на Бога да им отвори очите и те видяли, че се намират в плен при израелтяни. Израелският цар, като ги видя, попита Елисей, да ги избия ли, отче мой? А той отговорил, не ги избивай. Нима със сабята си и със лъка си ги плени, та да ги избиеш. Служи им хляб и вода, нека да пият и да идат при господаря си. Той им приготви голям обед и те ядоха и пиха. Отпусна ги и те отидоха при господаря си. От тогава тия сирийски пълчища не ходиха вече в израелската земя. Да ги избияли, вижте колко сме бързи. И ако беше прочел катехизика на Руската православна църква, ще се каже, какво тия врагове, ми това е виша добродетел, дай да избием сирийци. Но Бог казва, не убивай. Моя вуйчо ми е разказвал във войната в Румъния. Атакували една височина, я превзели и там по време на атаката пленили един румънски войник. Той им заговорил на български език, показал им една снимка, жена си и четирите си деца. И казал, аз съм учител, мобилизираха ме, пратиха ме на фронта, не искам да убивам, предавам се. Моля ви се, откарайте ме в тила. Рано или късно, аз знам, че много скоро войната между България и Румъния ще свърши. Румънците ще възвърнат вашите пленници, вие ще ни върнете нас обратно, за да мога да си отгледам децата. И командирът, ротният командир, казал на един от войниците, закарай го в тила там в обоза. И той тръгнал, но след време се чуло гръм. И войникът се върнал и казал на командира си, а, ще го карам по обоза, къде е тръгнал да воюва срещу България? Светих му маслото. Командира му се изкарал и казал, бе, как убиваш такъв вързан човек, бе, той е пленник. Как може да убиваш така да стреляш? Той си го заслужава. Това ми разказва мой вуйчо. След обед, румънската артилерия започна да обстрелва българските позиции. Ние веднага се окупахме, залегнахе и командира казва, залягай плътно в окопите, покрийте си главите, покрийте си. Обаче тая артилерия биеше в скалите, навър тая височина, и скали, парчета от скалите падаха върху главите ни и върху телата ни. И един голям камък от тия скали пада и удара убиеца на румънец. И той казва, като го удари по главата този камък, той скочи от окопа и започна да скача във въздуха, вика като петел. Скача нагоре като петел. Скача, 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 утихна. Веднага, след като беше убит, румънската артилерия спре обстрела. Като че ли Господ беше наредил да се изпълни тая присъда. Командира се обърна към нас и каза, войници, видяхте ли колко бързо го постигна Божието провидение? Никога не убивайте пленник. Пленника се е предал. Не го убивайте. Това съм го чул от устата на вуйчо ми и той казва, това съм го видял с очите си. Толкова бързо дойде наказанието. Снощи питах сестра ми поная вечер за Петър, да не е Петър, защото Петър живееше в същия вход. Той беше парашутист. Той човек, Петър, е бил на фронта. И като са минавали през Сърбия, били са обстрелвани от някакви партизани или какви са били там. Нали, те са били там едни комунисти, други антихристи, не знам какви. И командването е наредило да влезат в селото и е заповядал на там барабана е бил, нали, всички къщи да се отворят и двама по двама войници да минат
вие по тая улица, вие по тая улица, да проверят в коя къща има оръжие. И ние вика пътуваме, от къща на къща влизаме, проверяваме, излизаме, къщи са празни, нищо да не пипат, да взимат, защото това е мародерство и за такова мародерство се наказва много жестоко. Обаче една майка си къпе детето. И той е войник, с който бех аз. Аз отивам в една стая да видя там килера натам, натам по възето, дали има оръжие. И тя изпищя, отивам там, а той се щика, промушил детето и губил. Събираме се, няма никакво оръжие в селото. Товарят ни на влака и ние продължаваме натам, нали? До следващото село. Изведнъж от житата започна обстрел. И командира казва, лягайте, лягайте на пода. И той ми казва на мене, вика, влака беше такъв с едни дървени такива пейки, които на една пейка сядаха едните от едната страна, а другите войници от другата страна. Имаш такива, помниш ли? Аз ги помня, тия влака. Лягайте на земята. Всички легах на земята, влака пристигна на другата гара. Слизайте долу и се стройте за проверка. Слизаме долу, проверява ни командира. Той е един войник липса. Един войник липса. Качва се той в влака, тръгва по вагоните. Един войник лежи убит. Знаете ли кой? Той, който проруши микробебите. Говорят и го вика пред Бога. Аз съм свидетел. Толкова бързо го постигна наказание. Как ще промишиш дете да убиш? Но те са врагове. А нема врагове. Врагове. Отивам в Египет и казвам, вие що мразите евреите? На арабите те. А кой ги мрази, вика евреите? Па вие арабите мразите евреите. Не е верно ми. А как не е верно, бе? Ходите там, гърмите, стреляте, бе. Вика, ти чуваш ли се, какво говориш? Ма идват, вика, мобилизират те, качват те, вика, на камионът, карате там в пустината, вика, уния там са ти врагове, стреля. Ако ти не стреляш, стрелят по тебе. Откъде ще ги мраза, вика? Кво да ги мраза, бе? Кво са ми направили, евреите да ги мразят? Обаче масово медиите гърмат. Арабите са против, тия са против, уния, евреите са против, мразят арабите. Не ги мразят. Те скоро говориш един генерал еврейски и казва, ама ти сигурно ги мразиш тия от Хамас. Хамас да, ама народа Газа не ги мраза. Напротив, ние им помагаме. Ние им помагаме. Тия, които са ранени, после ги лекуваме, даваме им работа тука. Даваме им работа. Обаче тия от Хамас, те са затрепали. Вика, защото те ги вършат, те обстрелят постоянно позициите на Израел. Постоянно. Е, какво да ги правим? И ние ще им отговорим също. Но, учете се, християни, да не мразите никого. Ни араби, ни евреи. Аз мразих араби. От 6-дневната война. Тогава ги мразих. И Бог ме прати при тях, за да видят, че са хора като нас. Като нас, същите. Затова араби ли са, евреи ли са, обичайте ближния както себе. Прякото ръководство на Святия Дух е различно от това да научиме свещените писания. Цар Агрипа знаеше свещените писания. И когато управителят Порций Фес извика с висок глас при защитата на апостол Павел, полудял си, Павле, многото учене те докара до лудост. Апостолът отговори, не съм лод, достопочтенни Фесте, но говоря думи на истина и на здрав разум. Това го знае царът, пред когото с дързост говоря. Аз никак не вярвам, че нещо от това, що му е, от това му е неизвестно, защото това не е вършено в някой кът или в другия превод някой ъгъл. Вярваш ли, царо Агрипа, в пророците? Зная, че вярваш. Агрипа отговори,
на Павла, още малко и ще ме убедиш да стана християнин. Още малко. Колко ли християни има, които им трябва? Още малко, за да станат християни. Целта на Дарба знание е да бъдем от Бога всички научени. Знаете случая с апостол Павел, когато пътуваха в кораба си, той имаше знание, че стане катастрофа, но кой му повярва? Никой не му повярва. Тук на това място, 1984 година, аз получих знание, че активните християни в България ги облъчват с лъчево оръжие и ги хранат с изотопи. И го казах, само че Авона беше на другия край на салона, и го казах тук и казах, Господ ми говори тая нощ и каза, в Михайловград се състоя конгрес, на който таен конгрес, на който присъстваха представители на БКП, на комсомола, на офицерите от запаса, на борците против капитализма и фашизъм. И беше решено църквата в България да бъде унищожена. Активните християни да бъдат избити чрез лъчево оръжие и изотопи. Предупреди ги, че ще натрупам радиацията на главите и на главите на техното потомство. И аз го казах ето в този село. Веднага ме извикаха в първорайонно, майор Никол. Ти ли си новия пророк? Какви глупости говориш? Каква радиация, бе? Какво сънуваш ти? Какви радиации са? Ще поживеем, ще видим. На 26 март 1986 година... На 26 март. На мене ми се казва. Кажи го отново. И го казах в другия село. Но, когато казах това, през нощта сънувах, че от тука излезнаха трима души от нашото събрание и отидаха по Витошка и отидаха на патриархия или преката на Витошка. На спирката на каква беше там, Петица ли мината? На спирката на тролея. На среща влезнаха в някакъв клуб ли, нещо такова. Събудих се и на други ден вземах тролея и отидах там на тази спирка и отидах да видя какво има, какъв е той там, клуб ли е, какво е. И там пише, клуб на активните борци против капитализма и фашизма и запасните офицери, нали, нещо не знам какво беше. В този клуб отидаха и какво стана след един месец? Точно след 30 дни. Гръбна Черноги. Кой знаеше за това? Аз знае. Само аз знае. И Бог. Може и други да се знаят. Сега чета по интернет. Вениамин П. пише против Динко Желев. Покойният Динко Желев. Той така направи, той стана пастир. Но той не знае. Ето, той е доцент ли е, какъв е, професор ли е, но той не знае истината. А аз я знам. Аз сънувах сън, че тримата пастири на Бачо Киро са пред вратата и идва една лопата дълга до държката и до младежкия театър и се дига високо в небето. И пред всеки един има един такъв котел, ператник ми викат на село, и тая лопата удари котела пред Черник. Той се сплеска и се смачка. Удари пред Зарев, той се сплеска, почерна, изправи се, но не се оправи. Удари котела на Димко Диньо Желев, котела подскочи и се калайдиса. И аз го срещам на халите. Брат Динко, сънувах един сън, искаш и да ти го кажа. Ха! Ще остави Господ Исус в тронната зала и ще дойде да говори на Петър Велев. А викам, добре де, толкова ли е тежко и страшно, 5 минути да ме изслушаш. Добре, айде, говори, говори, ме така ме гледа. Говори, говори. И аз му разказвам сън.
Какво означава? Означава, че брат Чернев ще почине, брат Зарев ще се разболее или ще го и пенсионира и ти ще станеш председател на 50-тия съюз. Какво? Ами това означава. Ела в неделя да го кажеш от Анвона. А, не, от Анвона няма да го кажа. И сега, искам да ме чуе, Бениамин Пев, не дей да говориш неща, които не знаеш. Кой постави Динко Желев на Анвона? Кой? Бог! Защо? Не знам. Аз обаче знам, че той го постави. Той го постави. Защо? Защото го е изпитал. Бог го изпитал и той издържал някакъв изпит. И е казал ти. Ама ние не го харесваме. Еми, ако щете да го харесваме. Защо? Защото Господ говори чрез пророк Даниил. Бог поставя царе. Бог сваля царе. И аз казвам, Бог поставя пастири, Бог сваля пастири. Като каже Господ на Петър, леле, слез оттам, аз веднага ще след. Ама аз не искам да... Ама нема да не искаш, ще ти пратят тук един полицай да те фане за ръчичката и да те свали. Това е истина. Затова не участвайте в тия борби. Тия борби са... Не са от Бога. Не са. Разберете го. Не дейте да хулите нито пастири. Сега и по адрес на Зарев се пише по предател, не знам какъв бил. Аз не знам дали е предател. Но аз знам това нещо. И го казвам, да ме чуят тия, които пишат против него. На моя първа братовчетка, мъжа й получи инфаркт, много силен инфаркт, от към гърба. Караха го Пирогов и казаха, че не може нищо да се направи, едва ли ще удържи до сутринта. Война ми, майката на моята братовчетка, ме помоли да направим нещо. И аз си казах, ела с мене да отидем в църката на Бачо Киров. Отидахме там с една дрешка, един потник. Иван Зарев се помоли и помаза потника, аз съм свидетел. И тя война ми занесе потника и го даде на дъщеря си Лида да го внесе при Иван. Когато тя отива в коридора, дежурните лекари си предават дежурствата и тя чува, че един от лекарите казва, всичко е спокойно, но има един, който няма да оживее до сутринта. И братовчетка ми каза, това е Иван. Добре. И те се притесниха малко и казаха, само му кажете да не мърда, защото едно мърда не може да му коства живота. И тя отива и му казва, Иване, ходихме с... На мен ми викат братовчедите, нали? Съм ви казал, имах 26 души първи братовчеди, но на мен ми виха голем батко. Голем батко се моли с един пастир на този потник. Повярвай. И Господ може да направи чудо. И го слага под гърба на Иван, потник. Сутрита Иван напълно здрав. Иван е здрав. Иван Зарев помаза, той е потник. Ама той е предател. Ама не ме интересува. Аз съм свидетел. Аз го знам. Другото нещо, което знам е моята племеница се разболя от рак, Румяна. На десната гърда имаше колкото яйце образование. Професор Киров взима биопсия и казва, това е много опасен карцином, рак. Трябва да се отреже. Ние с сестра ми отиваме с една дрешка на Румяна. Иван Зарев помазва дрешката и се моли над нея. И сестра Кева вижда видение. Исус Христос слага ръка на гушата на една пълничка млада жена. Пълничката млада жена е моята племенник. Занеса сестра ми дрехата, облече е Румяна и една сутрин вика, майко! Сестра ми казва, подсекоха ми се краката. Тичам, какво руби? Няма я буцата. Все едно не е съществувало. Иван Зарев помаза дрешка. Не дейте се връзва на тия войни между пастири, той е ченге, он е ченге. Какъв е, не знам. Обаче Господ послуша молитвата. За Иван, който Добрев, който от инфаркт, нали,
По-късно се оказа, че той е получил инфаркт в ръцете на един еврейн, Мони, Симеон. Еврейна знае за този случай. И той еврейн, от това чудо, което стана с Иван Добрев, той повярва в Господ Исус Христос. Неговата жена Антония повярва. Неговите две дъщери повярваха. Неговите двама зетове повярваха и сега са в една евангелска църква в Израел. От този случай. А по интернет гърмат тоя предател Иван Зарев, тоя това ченге и онова ченге. Моля ви се, не участвайте в безплодните дела на тъмнината. Не участвайте. Господ ще ги съди. Господ ще ми съди и мене. Господ ще ни съди всички. Но те са били Божии служители, каквито и ще да са. Предавили са ми. И мен са ме предавали. Писали са дома. И сега да ви кажа това знание за накрая. Изпратиха един инженер Зего, завод 6 септември, за да оправи работите, защото завода нещо е закъсал. Той беше пратен от Централния комитет на партията. Той ми извика и ми казва: в твоята бригада има двама души, които всеки ден идват и те клепат тук и говорят против теб. Аз слизам долу, виждам, че ти работиш и другите работници работят, те седат в един ъгъл, пушат цигари и не работят, а казват, че ти не работиш и другите работници не работят. Какво да ги правят тия нечестивци? Кажи ми ти, какво да ги накажа? Викам, те са си наказани. Защо? Защото единия не може да спи, па другия не знам и той има проблем. Той по цели нощи не може да спи. Но този единия го доведе той. Зего го доведе при мен и каза: този работник искам да го научиш каквото ти знаеш и каквото ти можеш, защото ще го пращаме сервизен техник в капиталистическа страна. И аз му казвам: ако не го мързи, ще научи това, дето аз знам и това, дето мога. Но ако го мързи, нищо не може да стане. Защото той да му го говориш, той трябва да го пипне, да го направи, да го сглоби, да го види как е, за да знае какво да прави. Но сънувам през нощта сън. Получавам знание от Бога. Получавам знание от Бога на сън. Новият работник не е монтьор. Той е капитан от контраразузнаване и е пратен специално в твоята бригада да провери доносите, които са писали против те 50-те християни. И аз отивам на работа и му казвам: искате ли да поговорим? О, разбира се. Случвало ли ви се да сънувате сън? Много пъти, вика, даже сънищата ви показват, вика. Така ли показват? Ами викам, аз тази нощ получих знание от Бога за вас, че вие не сте монтьор, аз сте капитан от контраразузнаването. И вика, сте дошли тук, за да проверите някакви доноси. И той казва: А пък вие вярвате в сънища, нали? Да, вика, в сънища вярвам, но във вашия Бог не вярвам. Има изпратени доноси против вас и аз съм пратен да проверим дали това, което пишат за вас, е истина. И ми зададе един въпрос. Ако един християнин пише донос против друг християнин, ако се наложи да пише донос против атеист, ще се замисли ли? Ми викам, сигурно няма да се замисли. Що може да пише донос против християнин, той ще напише донос и против атеист. Еми, затова, вика, ги мразя, защото аз съм атеист. Не вярвам във вашия Бог. Обаче моя баща, вика, е християнин и е заблуден като теб. Вие разбирате ли колко са комплицирани нещата? Баща му е християнин, а той е антихрист. И затова, вика,
ги мразя тия, дето са писали доносите против теб. Защото какви християни са те? Какви християни се напишат донос против християни? Ми той ще пише и против мене утре. Но във вашия Бог не вярвам. А аз му казвам. Той е Бог, в когото вие не вярвате. Тази нощ ми даде знание за вас, че вие сте извършили две убийства и ако не се покаяте, ще умрете от инфаркт. Той се замисли, наведе глава и каза, и другия е умрел. И другия е умрел. Той е мислил, че един е умрел, другия е станал жив. И така, разделихме се, но понеделник се разгневи, събра цеха, почна да гърми, аз съм бил американски шпиони, англо-американски шпиони, но аз им казах, отивам за материали, почвайте работа, върнах се, те се скупчили, какво бе? Ами новия, какво новия? Както говореше, вика, почна да говори против Света Богородица, против Исус, и като изговори тия думи, се пара за сърцето и гляда, доледеха тия лекарите и го откараха, вика. Разбрах, че са го откарали в болницата на МВР до руски паметник и го видях след един месец на пазара, ела да ти кажа нещо, може ли те почерпа едно кафе тук в Слъпки? Да, може, викам, седнахме и казвам. Бех решил да играя на прескочи кобила с Господ, но едва прескочих трап. Едва. И може да си играя на прескочи. Сега, откъде аз знам? Откъде да знам? И тогава, тук ли е Боримира? Един познат на майки, полковник Владимиров, ми каза, тия знания ти не може по никакъв начин да ги знаеш, ако не си, ако не си служител на някое разузнаване. Нема начин да ги знаеш. Да знаеш кой от нашите хора е човек на който да разузнава. И тогава аз му казах, да, служител съм. И той като скочи срещу мене, фанамията казва, ама се зарадва. На кое? Викам, то не е от тая планета. Глупости! Разузнаването не е от тая планета. Тя е от свят, това разузнаване е от Святия Дух. И молих се за този човек, той оживя, но продължи да воюва срещу църквата. И научих след това, че наистина си отишъл от инфаркт. А сега се моля за Владимиров, защото знам, на Рангел баща му е бил християнин, а пък на тоя дядо му е бил християнин. Разбирате ли колко са нещата? Дядото се е молил за внучето си Бог да го направи християнин, той станал антихрист. И затова никого не трябва да съдим. Ама никого. Имаме информация за... Нема да ги съди. Господ да се смири на тях. Господ да го докосне Владимиро. Да го видя в църквата. Впрочем, аз го видях един път в църквата. Отивам на бачо Киро, там на балкона. Оп, пристига полковник Владимиро с едни дънки, така облечен. И сяда пред мен. Сяда пред мен. Идва още един човек до него. И аз отидах. Чукнах го по рамото ми. Владимиров, добре дошъл. И той каза, айде да си ходим. Айде да си ходим. За кво е дошъл? Неква задача. Задача. Бог да го благослови. Бог да помилва всички полковници, генерали, старшини, каквито и ще да са наши братя българи. Да престанем едни други да се мразиме, да престанем едни срещу едни други да злобееме, а да се молиме да се покае този народ. Защото ви казвам, това, което видях, никак не ми харесва.
Никак не ми харесва. Глад и мизерия ще дойде в България. Страхотно разрушение в България. Не знам къде е. Страхотно земетресение и страхотни разрушения. Сринати цели блокове. Да се молиме Господ да ни опази. Вие виждате. Турция 4-та степен. Гърция 5-та степен. Тук обикаля се Румъния 6-та степен. България ни пази Господ. Какво трябва да прави? Господ е опазени от катастрофални земетресения. Опази ни Господ. Може ли Той? Може бе, Той е Бог. Ей така ще каже на земното кълбо, ще я вирувай. Вирувай. От пожари трябва да ни опазиш от много пожари. Ами от пожари да ни опази и трябва да се молиме. Сега малко закъснахме ни. Закъснахме. Ще дойде ли? Тие ще дойдат ли там в събота? Добре, питаме. Да, кажи брат. Виже деца, значи всички видения и откровения, които Господ дава на църквата, да? Сънища, това е част от дарбата на знание. И предлагам молитва Господ да ми дава мъдрост как да разпознаме това знание, дали от Него или от Него. Некои от тия видения и дарби, те са от дарбата на знание, но също са част. Част от друга дарба пророчества, защото се изпълнява. Един ден, не помна да Димчо ли бехме, но отдавна беше, една жена дойде да се молиме и ние. И аз се питам, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярва. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярва. Вярваш ли, че е умрал на Голгота на кръста за мене и за тебе? Вярва. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. И чувам само една дума. Лъжи. И аз се питам. Сестро, защо ми излага? Еми, ако не бехте излагала, вие нямаше да се молите за мен. Ама сега като се молиме, каква полза? Каква полза? Дойдох от Монтана. Баща, мъж, жена с двама ли синове беха. У нас. И по същия начин. И питам. Вярвате ли, че Исус е Син Божий? Вярваме. Вярвате ли? Вярваме. Кръстени ли сте? Кръстени сте. Това, всичко вярват хора. И пак получавам отговор. Лъжат. И ги питам се. Айде повторете ми сега едно изречение. Кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грах и в Неговото ране аз съм изцелен. И той почва. Кръвта на Исус ме изцелява и се обърква. Не може. Айде кажи, какво работиш? Ами шофьор съм. Кажи, в София има много превозни средства, но аз предпочитам да се движа с лека кола. И казва го точно. Айде пак кажи, кръвта ли? Не може. И накрая му казвам. Добре, ти казваш, че си християни. Не, ние сме православни християни. Така ли? А, щом сте православни, още по-хубаво. Прекръсти се, викам и кажи, в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. И той почва. В името на кой беше? В името... Абе, как може, бе? Аз съм влизал в православна църква и съм пален свещи, бе. Как може? А викам, лъжиш, бе, човече. Лъжи, Святия Дух не ти дава да наречеш Исус, името на Исус. Защо не излага? Защо? Ами, защото сме болни. Всички сме болни. Къде работите? Сина ти, къде работи? Кремиковци. Членове ли сте на партията? Членове сме. А защо станахте членове на БКП? Защото, вика, партията ни даде апартаменти, работа и всичко им е дала партията. Ама ти къде работиш? Вика, в Кремиковци. Работих шофьор, работя в Кремиковци. Сина ми работи в Кремиковци. Ама там получавате хубави заплати. Ми да, партията дава хубави заплати. Ама за тия хубави заплати
Неделя и събота почивахте ли? А някой път работихме и събота и неделя. Еми, получихте хубави заплати, но ви замаха здравето. Там Кремиковци ви замаха здравето. Сега трябва да се покаяте. Как да се покаяте? Напускате всички партии, каквито и да са добри и лоши, и ставате християни. И ако не сте кръстени, трябва да се кръстите във вода и пак ще се видиме, елате дома у нас и ще се помолим. И сега няма ли да се молиш? Няма полза. Няма да губите ни времето. Няма да стане. И сега, някои братя казват, ние се молихме за един комунисти, атеисти, безбожници и Бог ги изцели. Вие се молете, ама аз знам, че няма да ги изцели. Няма да ги изцели. Разбрахте ли? И така, ще се молиме за всички човеци, и за комунисти, и за социалисти, за седесари, никакви бека за седесари, сега има други партии. Но, ние трябва да кажем нещо на вас, християните. Ние сме свидетели с брат Димчо. Полковник Александър Илиев ни заведе от тях у дома, от НСО, и ни показа много работи, между които ни разказа за Слави Трифонов. Е вземал един кашон на пари и сега прави партия. И вие ще гласувате за този човек. Нали? И ако гласувате за този шут, размива хората. Аз съм го чул 2-3 пъти, гледах там един свещеник. Той се подиграва с свещениците, подиграва се с вярата. И вие, християните, ще идете да гласувате за мен. И полковник Илиев казва, нека да ми изкарат, аз ще свидетел. Един кашон с пари е вземал, за да прави ця партия. Вика, аз не се отказвам от това, което съм видел. И хората, наивни, тичат, представяте ли си той да управлява България? Един футболист да управлява България, или един артист да управлява България? Не може бе, хора, има си работа, за всяка работа си има хора. Бог си ги подготвя. Чуйте какво казва Божието Слово. Бог каза на Самуил, иди и ще ти покажа, човека, който от дете си го подготви за цар. Точно така пише. От дете Господ го подготви за цар. Знаете ли кой е този цар? Цар Давид. Бог си го е подготвил от дете за цар. Той го подготви. А не артисти, спортисти, те ще правят България. Хората трябва да има знание, трябва да има мъдрост, трябва да има да е надарен. Нали, и с човешка мъдрост, но най-главно да идва отгоре, от Бога. Добре, нещо каза брат Христо, за кого беше? А, за това, за видението. Да се молиме да различаваме кое е знание от Бога и кое не е от Бога. То не може да се скрие, брат Христо. Ама трябва време. Но ти си прав. Слез от автобуса, защото в Люлин те чакат капани. Ако не бех слезнал, значи трябва да го вярвам. Ако питаме, Господи, ама защо да слеза? Там са ми приготвили хубава вечера, нали? Пък да отида в Люли. Сега да прочетеме нуждите и ще се молиме. Здравейте всички вярващи в Христа, Бог и Светия Дух. Знаете, че молитвата е голяма сила. Бог слуша молитвите на своите деца. Искам да споделя нещо с всеки вас. Преди години съпругът ми беше болен от тежка болест. Айцхаймер. Не можех да смогвам. Не усещах, но усещах, че брати и сестри се молят за мен преди пред Исус. От тогава винаги се моля за всички брати и сестри по лицето на земята. Не пропускам тези техни молитви, още ги усещам. И именно по този повод ви моля да се помолим за Александър, Калин, Боян, Сена, Мария. Бог да им помогне в името на Исус Христос.
нашият ходатай, спасител и царител, приятел верен, да станат новородени, те вярват, че има Бог, но до тук. Не читат Библията, не ходят на църква, не знаят, че трябва да се новородят, очите и ушите им са затворени и тъй, като Бог може, тъй като Бог може всичко, аз винаги ще се боря за тях, но да бъде Неговата воля в името на Исус Христос. Благодаря на всички ви, амин. Бог да благослови всички, сестра Татяна. Аз също усещам, когато някой се моли за мен. Когато някой се моли, аз усещам присъствие и помазание. Така че нека се молим едни за други и ще се помолим и за тия хора. Амин. И благодаря на уния, които се молят за мен. Аз може да съм седнал, може да се храна и нещо, посещам присъствие и помазание. И си казвам, някой момента ме споменава и казва, благослови го това грешник Петър Вел. Поред направено изследване и изказванията на специалистите в образованието, по лицето на майка ми има малко карцином и трябва да се отстрани. Насрочена е операция. Да се помолиме на Господ да опази майка ми от всякакви зарази. Операцията да бъде сполучлива и да се възстанови. Или ако е Божията воля, сам Господ да унищожи и стопи това образование. Благодаря. Също ако искате и да се помолим Господ да опази и избави България от суша, аз брат Ясен. Добре, брат Ясен, ще молим и за майка ти. Брати и сестри в Господа, моля ви да се помолиме на Господа за физическото изцеление на тялото на сестра Стоянка. Господи Исусе Христе, благослови с деца моя внук Спас и съпругата му Иванка. Благодарим ти, Господи, сестра Верка. Значи, как се казва, Спас. Спас, Бог да го благослови с детенце. Ние сме свидетели на такива случаи. Благовест пастор Ников ме помоли да ви кажа колите да не се паркират в двора на църквата. Моля ви, направете, търсете място за колите. Моля за молитва за децата ми, Арам, Анаис и Мария, за дух на послушание, кротост и смирение. Амин. Дух на послушание. За здраве, сили и възможност за пощение на църква и Църквата Христова и защита на Лили Петрова, Емилия Тихова, Галя Шевченко и Тодор Стругара и също и сестра Павлина. Амин. Също да се помолим и за сестра Мария, рак на панкреаса, Никола, детска церебрална пареза, Илиана, рак на храносмилателна система, Олена, рак на храносмилателна система и на панкреаса, Маргарита, оперирана е на 9 септември, Кристина, и една сестра Катя, която беше също болна от рак, молихме се за нея, а и за сестра Петя от Пазарджик, също за нейното изцеление. Нейния зет каза, че малко се е влошила. Има ли други нужди? За сестра Цецка, а за брат Мирослав. Той нощи се чукаме с него, отслабнал е малко, притеснение, той е на химиотерапия. А какво да правим? Не мога. Аз му казвам, той вика, да, разбирам, не мога нито да му кажа, иди на химиотерапия, нито не отиви. Укрепване на вярата на Румен след инсулт, на Мирослав, химиотерапия. На Петрана, гръбначен стоп, на Руска, променливо кървене, страх. Променливо кръвно. Страх от инсулт. Страх. Милост Господи. Добре.
Други, има ли нужда? Има, има. Да, ето тук. Пожелание. Ето тук. Извинявай. Пожелание на Кристина ставам да кажа, че тя иска Господи да даде послушание, защото не може го постигне сама, да има разум, мъдрост и... И тоя дух, който идва непрекъснато, често в нашия дом, богохулен, ужасен дух, Господа го отстрани за винаги от нашия дом. Амин. Това се молим. И добре, там... Какво стана с... Ами зад ухото някаква твърда бучка, то спада, то става по-голяма, тази заран беше добре. Ама нещо не е или прави снимка? Ами ходи на лекар, но тя и каза, че няма нищо, кръвната картина е добре и не я прати на друг лекар. Но... Еми дай Боже да се махне нещо. Да не се е натрупало нещо, някакви отрови, да се е натровила. Добре, се молим и за Йонка за изцеление. А брат Тодор Патрик. По примера на Корнили, да помолим Господ да ни води, да ни разкрива ние какво трябва да направим. Само искаме от него. А, да. Ето още един пример за директно знание. Знанието, ангела дойде и каза на Корнили, извикай Петър да ти каже думи за вечен живот. Добре, сестра Нада. Да, имам проблем тук пак с черния дроб. Болка потъри врата тук за черния дроб и излъчката. Излъчката? Да. И черния дроб, да. И брат Петре, искам да кажа, да ти искам прошка от църквата за закъсненията, защото много често ми се случва да закъснявам за богослужение. Да. Искам ти прошка от църквата за закъсненията. Еми, закъсненията, Господ, да ни помогне. И ние се присъединяваме. Еми, има сестри, които си идват, някои даже накрая идват, ама Бог да ги помилва. Исус идва, чака ни тук в 3 часа, ние закъсняваме. И искам да спомена, преди още от начало, като дойдох и за малко задрямах. За секунди задрямах. И видях една жена в профил, гола, седяща. За кого се отнася? За мен ли се отнася? Нещо ли съм съгрешила пред Бога? Може да се съгрешила. Да. Ами ние пред Бога сме си чисто голи. Той ни вижда голи, ама трябва да не се крием пред Него, а да си кажеме, да си изповядаме греховете. Господи, ето това ми са греховете, молете и целим. Но може да има и пък такива хора, които да идват, нали, за да носят такива духове, които да пречат на благовестието. Сестра Маргарита. Изтръпване на стъпалата. За? Изтръпване на стъпалата. Това, което ми казахте, го направих, но... А, добре. Там с дестилирана вода. А, сестра. Да се помолим за мъжа ми, защото му се открили на бъбрека киста. Киста му се открили на моя съпруг, на бъбрека. Освен другите разни. Ами трябва да се молите цял живот за съпрузите, за съпругите, докато Господ ги промени. Молете се. Аз имам да кажа да една така по-специфична нужда. След като два пъти превозвам две сестри от тях и църквата, те са немощни и аз им помагам, нали, с превоз да ги докарам от тях до църквата. След като возя тези две сестри, имам смущения при шофирането, дори два пъти си ударих колата. Може би има някакво вражеско влияние когато. След като довеждаш тия две сестри? Да, до църквата. Те специално молят да бъдат, нали, возени за Господна трапеза, защото искат да участват, може да има някакво време. Ами ще се молиме обаче дали тия две сестри, ние говориме, не пипайте от Господната трапеза, ако не сте готови, ако сте нечисти, ако знаете, сестрите има моменти, когато са неразположени, не взимайте тогава, защото разгневявате Бога и може да пострадате.
Може да пострадите и да се чудите откъде ви е дошло това. Това я не забелязвам. Но ние, молете се вие и аз, да се, аз се моля то всеки ден, когато тръгвам, седнали за долана, казвам: Господи, пази ме от пътно транспорт и происшествия. И ме пази. И му благодаря. Некой път минава на, дето казват шофьорите, на една ламарина. Обаче ме пази. Нали, благодаря му, че ме опазва. И вие, молете се, седнете ли за волана, Господи, пази ме от пътно транспорт и происшествия. Пази ме. Но и това, че се случва и виждате, че става два пъти, значи има нещо. Има някаква причина. Има нещо, внимавайте с тия... сега, ето имаме бележка. Не може всички коли тук да ги вкараме в двора, защото те тук имат семейство, там живеят и те си имат коли. И те няма къде да се сложат колите. Оня път е по пътеката, чак до вратата е било пълно с коли. Дали? Сега, аз съм с предимство. Малко мен са ми казали, нали, пастирите, ти и Жоро, който те кара, идвате и си оставате колата други. Но другите, като видите, че е пълно, не влизайте вече в пътеката. Търсете некъде, нали, знаете, от тук наоколо има, не знам, аз не ги разбирам, синя зона, зелена зона, но трябва да си плати там. 30 стотинки или 60 ли е на час? Моля? Да. Само за две минути ги са бери. Кажи, кажи. Песнарките, които са, не са наши. Само за две да ги събери, когато се молим. Песнарките, брат Христо, ще ги събере да ги ви, защото не са наши. Ами да се изправим и да се молим. Слава да бъде името ти, Господи. Благодарим ти за тази вечер. Благодарим ти, че ни събра на вечерна молитва. Молим те да чуеш нашите немощни молитви и да ги изпълниш в сила. Ние ти благодариме, Господи, за тези свидетелства, които се обаждат сестрите, за които сме се молили и ти си ги изцерил от тежки заболявания. Ние те молим за Симеон, Господи, да го благословиш, да благословиш Мирослав, който е на химиотерапия, и да го опазиш от отровите на химиотерапията, да благословиш Петрана, да и цариш гръбначния стъп, да благословиш Руска и да нормализираш кръвното и да я освободиш от дух на страх. Молим те защита на Лили Петрова, на Емилия Тихова, на Галя Шевченко, на Тодор и на сестра Павлина. Опази ги, благослови ги. Господи, благодарим ти за сестра Мария, рак на панкреаса, благодарим ти, че е по-добре. Благодарим ти за Никола, благослови го и развържи го, той е демон на детската церебрална пареза. Молим ти за Илияна, благодарим ти за одобрението, но те молим за съвършено унищожаване и стопяване на раковите образования в хранителната и система. Благодарим ти за изцерението на Олена и те молим за съвършено изцерение на храносмилателната система, на черния дроб, на всички органи и системи в тялото на Олена. Молим ти за Маргарита, Господи, тя оперирана от рак, не знаем къде е. Но те молим и тя да бъде посетена и царена. Молим и те за Катя, изцерия от раковите образования. Благодарим и ти, че е по-добре. Молим и ти за Петя от Пазарджик, изцерия, изгори раковите образования и помилва я. Милост за децата Арам, Анаис и Мария. Моля те да благословиш тия деца, да бъдат кротички, смирени и послушни деца. Слава да бъде името ти. Молим те, Господи, да ни помилваш и да бъдеш с нас и да ни благословиш и да благословиш с деца Спас и неговата съпруга Иванка. Ние ти благодарим и за уния семейства,
които са може би повече от 10, които дълго време не имаха деца, по 8, по 7, по 12 години, и ти ги благослови с дечица. Нека Спас и Иванка и те да бъдат благословени. Молим и те, Господи, за физическото и духовно съвършено изцеление на сестра Стоянка. Милост за брат Ясен, Господи, изцери го, помогни му, спаси го и избави го от всяка напаст. Неговата майка е получила някакви образования по лицето и ние те молим, Душе Святи, в името на Господ Исус Христос, да се докоснеш до тези образования, които да изчезнат, да се стопат и да изчезнат в името на Господ Исус. Ето, брат, аз им предлага да се молим за сушата в България, някъде е суша из България, опази България от пожарите и там, където е необходим дъжд, дай дъжд от небето. Молим и те, Господи, за това, което сестра Таня предлага, да се молиме за всички вярващи и ти да ги пазиш, да им помагаш и самата тя да бъде благословена и царена. Молим и те сега за сестра Цветанка и цари костите, и цари ставите, помилвай я, благослови Петя и цари помилвай я, благослови Господи сестра Русица и нейните деца, Ангел и Йонка, и цари Йонка, докусни се това образование на главата и да се стопи това възпаление, да изчезне. Милост за сестра Маргарита, за нейната дъщеричка, благослови я, благослови децата, тя работи там между децата, благослови децата на България. Благослови сестра Галя и нейните дъщери, зетови внуци да бъдат живи и здрави. Милост за сестра Снежана, благослови дъщерите и благослови зети, внучито и милост, Господи, за сестра Любомила, съвършено здраве, благослови нейния брат Георги и децата му. Милост за Теменушка, бъди с нея, благослови я, помилвай я, здраве, сили и дълъг живот и дай. Милост, Господи, за Цветелина, за майка и баща и сестра и Господи, пази това семейство, това е Твое семейство. Милост, Господи, за тия две сестри, благослови ги, помилвай ги, бъди с тях, разреши проблемите им. Благослови брат Панталей, сестра Теменушка и техния син Христо. Господи, пази го от този свят. Милост за целия им дом. Пази дома им. Милост за Теменушка, Господи, опази Петя също от изкушените и съблазните на този свят. Милост за брат Георги, за Павел, за Ралица, за целия им дом и род. Господи, благослови брат Димчо, за съвършено изцеление те молиме. Да се разпръснат всички болести, зли, магиоснически духове от тялото, духа, душата му, дома му, съпругата му. Благослови майка му Ваня, благослови баща му Димитър, брат му Краси. Господи, благослови целия му дом и род. Слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за Бойка. Изцери я съвършено и промисли за работа. Милост, Господи, за всички наши брати и сестри, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, изцерявай, премахвай главоболия, изцерявай синузити, изцерявай уши, изцерявай очи, премахвай, Господи, пердета, стопявай ги. Молим и ти, изцерявай бели дробове, изцерявай черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай панкреаси, изцерявай кости и стави, изцерявай генетали, изцерявай бъбреци, изцерявай кожни заболявания. Господи,
Молим ти, Душе Святи, сега мини от темето на главите ни до пръстите на краката ни. Изпълни ни с силата си, Душе Святи. Дой ти, Душе Святи, изпълни ни с силата си. Изпълни ни с присъствието си. Слава да бъде на името ти. Благодарим ти, славим ти, величаваме ти, Свята Тройца, един Бог в три лица. Господи, помилвай ни, благослови страната ни и народа ни. Благослови България, Господи, и помогни българите да не злобеят едни срещу други, но да се помират. Ето, ние знаеме, в Испания фашисти и комунисти се разбраха и се помириха, нашите комунисти не могат да се разберат. Господи, дай мир и спокойствие да не злобеят българи срещу българи, но да намерят път на разбирателство. Сине Давидов, смили се и за нашите управници, им дай мъдрост, знание от небето, мъдрост от небето, да не вършат неща, които са вредни за този народ и опасни за самите техните души. Благослови пастирите, свещениците, учителите, особено те молиме сега, започват училищата, пази ги от коронавирус, пази дечицата от коронавирус, пази, Господи, България от тая напас и от тоя мор. Милост за българския народ, милост за Израел, милост за Испания, милост за Франция, Господи, ето чуваме 12, 13, 14 хиляди заразени, Господи, тоя мор да спре по света, но нека да бъде Твоята воля. Ето Ти предупреждаваш, а на нас ни дай сили да се противим на всекакъв вид и род грех, да отсичаме и да отричаме всяка съблазън. Моля Те за сестра Надка, не знаеме какво означава това видение, тази гола жена, която се промъква, може би, в църквата. Моля Те и нея самата да й цариш, и нея, и децата, и внуците, и целият дом и род. Помилвай я, Господи, благослови я, слава да бъде на името Ти. Мир и радост дай, Господи, на всички Твои люди, които Те търсят. Чуй молитвите ни и изпълни ги в сила. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам и днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата, вовеки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен със Отца, и сред Творото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и небо Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца,
и пак ще дойде за слава, да са ти живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който доца и скорта, комуто се покланяме и го славяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, сред нас, Вселенска, Сиропостовска църква, и споряваме на прощение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живота и живота Амин. Господи, издигам тези дрехи пред Тебе, за да бъдат осветени с Твоето присъствие, Души Святи, освети тези дрехи, освети людите, които ще ги приемат, освети ги, Господи, и придружавай тези дрехи, когато бъдат положени върху телата им, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Всички болести, зли, нечисти духове, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас, в името на Исус. Амин. Отзад напред ще почна. Само съм да записал. Когато държеше дрехите, една борба ще навиждам нещо побило в бетон. Отворете вратите за Святия Дух. Той се опитва да влезе, обаче ако ние сме затворили вратите, той ще се опитва да пробива стената. Но ние сме някакъв път упорити. Имах едно-две откровения за началото на богослужението. Ти се молеше за тези, които са изцелени сега, за пълно изцеление. Да. И аз така чувам. Плюс защита на изцелението. Значи тя, ако ще молите, защита на тия изцеление. Да се молим и за защита на изцеленията, защото тия хора са изцелени от рак. И веднага лекарите им предлагат химиотерапия. Защото може да има някой ракова клетка, която те да я унищожат. Сега, Господ изцелява човек болен от рак. Той няма да остави ракови клетки там да се разхождат из тяло. Ама това трябва да го вярва християнин. Ние не можем да кажем, не отивайте на химиотера. Но ние сме свидетели, ето с Димчо сме свидетели. Колко души си заминаха, Бог ги изцели от рак, тумор главата изчезна, витра, айде на химиотерапия и там на химиотерапията умре. Ето това са фактите. Мъжа и работи в Министерството на отбраната, дъщеря и Министерството на просвет. Не са прости хора, ама аз не мога да им кажа, след като майка ми е изцелена, след като жена му е изцелена. Трябва да е най-ясно. Отида ли на химиотерапия, химията е отрова. Отрова. Сега, ние не сме против това, че някой път, нали, химиотерапията върши работа, така казва Лъчезар Аврамов. На 100 души в България помагат от химиотерапията един. На един човек, това оказва професор Аврамов. На 100 души минали на химиотерапия помагат на един. 1%. 1,5%, най-много, 1,5%. А 7 души умират директно от химиотерапия. И сега ние не можем нито да ви кажем, идете на ги, нито не отивайте. Нито не е наша работа, утре ще ни подговор. Човека сам трябва да реши. Ние сме свидетели на тия хора. Ето, 36 години, откакто в тази църква брат Димитър се разбрал от рак с разсейки по всички вътрешни органи и сега е жив и здрав. Обаче нито на химиотерапия, нито на други лечения, нищо. И е жив и здрав. Казана нова вълна
много голяма зараза. Официално съобщават, че в Испания, Франция, Израел нови вълни от зарази на коронавирус. 13 000, 14 000 заразени. Да ни пази Господ. Чувам, мор 20. Еми мор. Не знам кой си му да зараза от нас да не се преведе. Ние да не пренесем тая, ето и аз вчера и оле ден бех си забравил, как ти казва това, маската. Днеска една сестра ми подари една нова маска и аз пак забравих да я сложа. Тя ми я подари, ама... Не те чувам ли като говори? Нова. Така, и за това зараза от нас чувам въпрос. Вие вярвате ли в мен? Това чувам, това казах. Вярваме. Така. Русанка ли руска? Руска, да. Руска. Виждам часовник 12 без 20. Еми, има още да живее, да не се плаши, но не е много. До 12 часа. Да взима мерки и да се моли. За послушните деца, които родим, предлагат, така, чувам глас, мисъл, има част и на родителите. Част от тази. Да, за да бъдат кротки и послушни, те трябва какво да направят? Да им обръщат внимание. Да им говорят, че трябва да бъдете кротки и послушни. Не. Самите родители трябва да бъдат послушни и кротки. Аз имах един колега. Краси, абе защо си толкова кротък? Защото казва, баща му беше летец, такъв военен летец, но от тия големите бомбардировачи. През моя живот, 30 годишен, аз не съм чул майка ми да укори баща ми или баща ми да се скара на майка ми. Нашия дом няма укор, няма разправи, няма юроти. Затова съм толкова кротък. Затова съм толкова кротък. Затова и родителите да дават личен пример на кротост, на послушание, така както пише писанието. Не е мъжа да се покорява на жената и тя да командва и да му търси кусури. Сигурно знаете историята с Сократ, който станал мъдър, защото жена му много говорила, тя била много бъбрива, а той се си мълчал. И тя говорила, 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 той си мълчал, тя говорила, той мълчал, вземала една кофа вода, сипала му на главата и той казал, е, след толкова много кърмотевици трябваше да вална и малко дъжд. Да вална малко дъжд. Така че, пак... Спокоен човек, има и мен. Бабривите съпруги пак така създават мъдри мъже. За сестра Любомила. Да. Чувам една дума, непослушание. Кой? Любомила. Любомила? Непослушание. Непослушание е да си послушна на брат ти. Слушаш ли? Слушам. Да, слушам. Хубаво. За нас, като се молиш, за тази болест махни, оная болест махни, при всеки положение на сега чувствам топлина отгоре. Слава на Бога, Бог да я бъде. И като почна да се моля за България, така ми се напомни молете за покаяние на народа ни, за освобождение на духа на Антихриста и за защита от на беззащитните сиромаци, вдовици, сираци, немотни, малоимотни, безработни, отслите и нечестиви, сребролюбиви човеци. Ти се молиш, така ми ги даде. Аз съм го чел дупката, но скоро не съм го казал. И още едно имам май. Това е връзка с първо. Това е основата. За мора, като се молиш, че продължава. И чувам, разврата продължава и мора продължава. Разврата продължава и мора продължава.
не е за слава Божия да го кажеш, но го кажа. Сега в момента на женския пазар, днес и утре, има някакъв стри празник за Бакхус и не знам какво ще за градница от всеки. Не знам, че съм питал. Идоли, идоли. Ива, богове, полши. За Спаси и Иванка, както и за Поли и Димитър, и те искат да имат дете, виждам едно малко бебе, обечено бели дрешки, прилича на момиченце. Но ако са се молили и нямат дете, дълго време могат да си осиновят. Така че във всички случаи могат да имат дете. Ние се молим и за да си имат. А пък като се роди момиченце, после се молим и па за момче. Така, за Никола, който има пареза, значи виждам едно куче, средно голямо, така по-към голямо, светло кафяво, прилича на питбул. Дух трябва да се гони и от него такъв дух. Така, за болните от рак, за които се молих, да четат често мирния договор и да се изповядат. За защитата да четат мирния договор и да внимават, за да бъдат защитени. За Цветанка, за изцерение, да се моли за други с подобни проблеми. Моля се. Добре, продължавай. Добре. За Димчо. Значи виждам един облечен ръгбист. Ръгбистите са много добре защитени. Значи целите са опаковани в здрави защитни дрехи. Костюма им е много здрав. Имат и каски на главите. Така. За болните от различни видове болести. Да потърсят причината за тези болести и да изповядат пред Господа. За благословение на България и другите държави, да се обяви молебен по повод и на коронавируса, и на пожарите, и на сушата, и на всичко. А че развратът се е увеличил по време на коронавируса, това е верно. Казва се, че в интернет и в къщите хората си гледат порно и още повече гледат, така че наистина има причина. Така, и за дрехите. Значи виждам един мъж, който стои прав и държи една голяма факла, която гори. Искам да благодаря на Бога. Миналата седмица просто пропуснах, но Бог е милостив и както брат Петър каза, че градината му е народила много краставици, така и на нашето място имаме различни плодни дръвчета и бяха народили круши. Имаше много вкусни круши, ние не ги пръскаме, не правим нищо за тях. Така да ги обреждаме, да ги отравяме и те, макар че тук там има дубчици и гнило, са изключително вкусни. Освен това, едни приятели, мъже гледа в градината домати, ни подариха домати, също не пръскани. И сме много благодарни за плодовете на земята. Молете се, ако имате такива градини, ако имате плодове, зеленчути, споделяйте ги и се радвайте на Божието присъствие. Бог да ви благослови. Друг, има ли някой? Някой откровение? Ако няма... Тук. По време на молитвата усетих топлина в тялото. И Бог те изцерява. Амин. И ти прощава, ако имало нещо от това видение. Елистрага. По време на цялата служба едно и също изречение в ума ми беше. Градушка ще помете прибежището при лъжи. И това нещо не ми излизаше от глава. Абе, аз не те чух.
Нали значи, не чува малко. Радушка ще помете прибежището при лъжи. Градушка? Когато който лъже. А? Излезе ли какво да има? Градушка, градушка. Ама ще има. Абе, излезе, покажи по-близко. Абе... Това е част от Божието Слово. Само в момента не мога да се сетя къде съм почела. Но днес след обед, откакто тръгнах за службата и сега по време на цялата служба, тия думи ми бяха непрекъснато в главата. И мисля, че е важно всички да познаем и да похвалим. Не те чуваме добре, ние го знаем. Градушка да. Ще помете прибежището при лъжи. Прибежището на лъжите. Нали на лъжите? При лъжи. Градушка ще ги помете. Всички тия, които лъжат, каква градушка ще бъде, не знам. Но за това да внимаваме с тия, които лъжат, да не им верваме. Нали? Щото много хора идват, така ще направим, иначе ще направим. Вие знаете, нали, аз съм и казал, мен ми предложиха в Долно Камарци да ме направят кмет, тия, които не се чули. Нали? Излизаш като независим. И какво трябва да правя? И как, какво бе, Петър, бе? Абе, обещаваш, бе? Какво да обещаваш? Абе, всичко. И как всичко, бе? Абе, какво ти дойде в главата, обещаваш? Това ще направим, това ще направим само. Е, добре де, после като ми изберат и аз те изпълна и моите тим чичовци и вуйчовци дойдат. Петре, ти обеща, кога какво ще правя? И те викат, е как, какво бе, не се ли сещаш? А какво ще правя, като не мога да го обеща? Пак обещаваш бе, абе няма пари, ама като дойдат парите ще го правим. Обещаваш, а това обещане какво е? Ми лъжа. Лъжа. Да обещаваш нещо, което няма да го изпълниш, това е лъжа. Затова внимавайте тия, дето много обещават. Велики работи. Когато дойде Симеон, дали 800 дни и аз царувам един сън. Един тир, ама много голям, ама нарисуван. С салами, с животни, с плодове. Обаче Господ ме дига в съня над и виждам вътре празни щайги. И тогава сестра Рай на други, а ти не верваш, ти това не е верно, ще видиш. Е, какво ще видя? Е, видях. Нема, не става. Откъде да се направи? Затова внимавайте и задоволявайте с това, което има. Да сме живи и здрави. Амин. На човека малко му трябва, бе. Една филийка, две филийки. Аз си делал двете филийки с гълъбите, имаше един, сега два станаха, една филия за тех, една за мене и готово. Няма проблем. Така, да се изправим. Благодарим и ти, Господи Исусе, за тази вечер. Аз вярвам, че всички тия нужди, проблеми и молитви са представени пред теб. Ти ги знаеш и ти везете и същ. И ти знаеш всяка нужда на тия наши брати и сестри. Ние те молиме, Господи, за изцерените да ги опазиш. Ние те молиме за защита на тия брати и сестри, които ти си изцерил. Да не се отклонат, да се държат. От време на време да си прочитаме мирния договор и да знаем, че сме в съюз с Небесното Царство. И в този съюз ние знаем, че твоите ангели ще ни пазят. Както опазиха Елисей, така ще опазат ти християните в България. Слава да бъде на името ти. Господи, помилвай ни, ни с нас. Благослови сега домовете ни. Благослови роднините ни. Благослови и враговете ни. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовите ни, с садата ви.
с родовете ни, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин! До нови срещи!